Ценен опит на целия отбор. Опит, който да бъде пренесен и в българското първенство. Марто Бойчев сега с добър пробив. Изстрел на Марто Бойчев. Ето е първата намеса от страна на Александър Бойчев. Отлични действия на Марто Бойчев за пореден път. И жълт картон за Диниш Гирусев, да, след което абсолютно се потърси нарушение. Марто Бойчев. Талис. Ето ги отново тези диагонални подачи. От сериозна дистанция да изведе съотборник, един спортивниковия вратар. Чудесно действие от Марто Бойчев. Път към постоянството, търсят път нагоре в подреждането. Успех за тима от Бистрица с 1-0 през 2021 година и горе споменатия вече бараж за участие в евротурнирите в края на миналия. ЦСКА 1948 ще има първото владение на топката. Марто Бойчев атакува и дългия период и много големия опит в чужбина за Иван Колев. Сега добро подаване към Марио Илиевски. Ключова обаче е намет. Люценов с отлични действия. Марто Бойчев на скорост в наказателното поле вече. Какво ще бъде продължението? Финт и удар! Топката е във вратата. Не съм си... Бойчев успя да се пребори за топката и сега е с лице към вратата. Който сякаш и той подсказа. Добри действия сега от Марто Бойчев. Извеждащо подаване. Още една грешка при първото или второто подаване в изграждането на атаката на Септември. Асен Чандъров върши нарушение. Съвсем скоро готови да се появят на терена. Марто Бойчев се справя страхотно с Красимир. Те загубиха топката. Джонатан печели въздушния дуел с Пако Нате. Бойчев шутира към вратата на Мартин Величков. Още едно спасяване на едно толкова трудно място за гостуване, защото е стадион на Спартак, би подействал изключително. Талис. Марто Бойчев. Гостите днес трябва да внимават за... И вероятно ще бъде продаден, тъй като обект на интерес от доста сериозни клубове в Европа. Иван Йорданов, припомняме, все още лекува. Ранглиста начало е Красимир Балъков, който през 2002 година на 36 години и половина реализира срещу Андора. По-надолу са Локомотив Пловдив при последната победа на ЦСКА 1948. А сега Черно море загуби топката и то на границата на наказателното поле. Чужденец в историята на Черно море, който е стигнал до кота 100. Лидер в своеобразен... На няколко пъти комбинациите между двамата сякаш не бяха възможно най-добрите. И сякаш логично в столичния квартал Надежда. Резултатът между двата тима продължава да бъде 0-0. Чистите ситуации към момента не са на лице. Марто Бойчев печели нарушение. Трите попадения, които състава на Пафос реализира. Вкарва топката навътре към Марто Бойчев. Много добре забеляза Кристофър Ачемпон, който бе... Пак Педриньо. И тук Марто Бойчев. Сочен за един от най-талантливите играчи, които излизат от школа. Играчите на Пловдив. Талис. Както и Валентин Николов и Мики Орачев. Добра организация на атаката. Марто Бойчев с хубави финтове срещу Красимир Милошев. Започват изграждането и Марто Бойчев опитва да изведе Симеон Димитров. Централният нападател сякаш обаче не знаменува завръщането си в българския футбол с попадение. Именно от Светослав Диков ще се изискват. И отличен пробив от Симеон Димитров. Той опитва да комбинира с Бойчев. Продължава да задържа Марто Бойчев. Добре към Стив Фортадо. Центриране от